протестите на земеделските производители, които предстоят днес, зърнопроизводителите излизат. Най-напред те обявиха вече безсрочна стачка на 80 места в страната. По-късно ще се включим от някои от възловите места, където се очаква да има блокади. Сега обаче към другите земеделски организации, които вчера видяхме пред Министерство на земеделието, да палят слама, да я гасят с мляко, което изливаха, и да искат оставката на министъра на земеделието Кирил Вътев. Бойко Синапов ще включим. Той е председател на Обединени български животновъди. Доколкото разбирам, те ще се включат със своя си блокада от 13 февруари нататък, ако не получат оставката на Кирил Вътев. Възникват няколко въпроса. То нали на 6 март ще си има ротация. Дали не са притеснени, че би си запазил поста? Господин Синапов, да започнем с това. Здравейте. Здравейте. Защо 13 е датата? Нали ще има ротация съвсем скоро? Добро утро. Вижте, ситуацията след вчерашния протест, който ние направихме пред Министерството на земеделието, работещите хора в България се обединяват и започват всички заедно да си защитаваме интересите. Ние вчера на министър Вътев му обяснихме защо искаме неговата оставка. Затова, защото той до тук с всичките неща, които ние като бранш поставяхме, не можа да се справи. И днескашната реакция на работещите хора в България трябва да е ясно, че тя вече се обединява. Затова повтарям, защото ситуацията в сектор животновъдство особено е под всякаква критика. Министър Вътев си позволи да излезне, спомняме се всички, в ефирни телевизии, да обяви, че е изплатил всякакви субсидии към сектор животновъдство, което излъга. Ние в момента сме в колапс и имаме да получаваме страшно много средства, които са предвидени за 2023 година. Моля ви един детайл, понеже видях, че януари месец министъра е коментирал как 30% от помощите за животни са всъщност виртуални животни, само за на хартия. Казал е тогава, почваме проверки, даже в цели области, за да не се окаже, че една крава се мести от стопанство на стопанство и се представя за различна. Наистина ли 30% имаме измами? Вчера пък е казал неговия заместник пред БНР, където не сме проверили, само там не са излезли виртуални животни. И даже ви наричаха субсидиевъди. Субсидиевъди, точно така. Има ли такова нещо при тези проверки, които би трябвало да са безспорно установени? Има ли крава, няма ли крава? Благодаря ви за този въпрос, господин Николаев. Вижте, ние, бранша, представителите на сектор животновъдство, сме поставили този въпрос за тези така наречени виртуални животни. Всички знаеме и ние сме обяснили на министър Вътев къде са тези виртуални животни. Има една такава ситуация. Има животни, които са в системата, в ветеринарната система, и те се използват само да заявяват пасища. Там са виртуалните животни. Виртуалните животни не могат да бъдат при работещите, реално работещите фермери, които работят. И на един служител, Господин Синапов, има ли такава измама с субсидии, които се получават за животни, които са само на хартия? И то в такива мащаби, за каквито говорят от Министерство на земеделието. Аз не мога да се ангажирам с проценти, както те ги сметнаха. Аз не знам как сметнаха тези проценти, но казвам къде са тези животни. Има животни, които са в системата съществуват и чрез тях се заявяват пасища. Там са виртуалните животни. Така че, вижте, ние тези неща сме ги обявявали на пасищата. Това е при... Тоест, оттам, ако изтича някаква сума, тя изтича към пасищата, а не към, към ферми, които отглеждат животни. Така ли да разбирам? Тоест, източване има, ама не при вас, а при тези, които заявяват помощи за пасища. Значи те ги заявяват през животните. Те първо животните съществуват в системата, ветеринарната система, и те чрез тях заявяват пасища, които субсидии, естествено, че трябва да дойдат при нас работещите хора. Но вижте, тази тема, ние сме обяснили на министър Вътре тези неща. Добре. Но, другото, което Денков обясни, слушахте ли го вчера, той се е срещнал обаче не с вас, а с другите, защото вече почвам да се объркам. Една част от протестиращите имаха среща, други нямаха. Но той направи вчера в 19 часа в емисиите преглед на печалбите. И каза, от 2018 до 2021 са били по 1 милиард, 2022 година има 3 милиарда печалба. И някак си звучеше логично, като каза, ами трябва да подпомагаме тия, които са на загуба. Проблем ли е това? Не е ли логично да се помогне на тези, които докажат загуба? И защо това не се приема като подход? Не е ли честно да е така? Вижте, да, наистина може би... тук министър Вътев направи една голяма грешка. Той раздели бранша, събра една група покрай него, която е закара да преговарят. Знаете, че всички преговаряха една седмица там. Така наречената организация БАК.
Там са хора, които не подкрепяха министър вътре в неговото му стъпване в министър, а ние го подкрепихме и заложихме много голяма надежда в този човек, министър Вътев. Ние направихме декларация, когато стъпаше пред министър. Но това е друга тема, която не искам да ви отнемам времето в момента. И това нещо в момента, което те направиха, целият земеделски бранш, ако те бяха постигнали някакви резултати да осигурят така достатъчно или правилно средства за целият земеделски сектор, ние щехме да ги поздравим. Аз лично щех да ги поздравя. Но така разделение, това разделение, което се случи в земеделския сектор, чрез няколко човека е водещата фигура е министър Вътев. Добре, ама логиката не е ли правилната логика? Наистина да се подпомагат тези, които имат финансови проблеми и да се подпомагат след като докажат, че наистина работят на загуба. Защото иначе, защо да се дават пари на хора, които работят на печалба и печалбата им е три пъти по-висока, отколкото преди 3 години? Точно така. Абсолютно съм съгласен с вас. И вижте, Европейската комисия още септември месец даде карт-бланш, кои са уязвимите сектори в Европейския съюз. И тогава ние трябваше всички заедно да си защитим така наречената украинска помощ пред Министерството на финансите. Министър Вътев избра едни 4 човека, които отидаха да преговарят, преговарят в момента с правителство и може би там са поднесени неправилно данните към финансовото министерство. Ние писахме тогава, че секторите, уязвимите сектори, които трябва да бъдат подпомагани през украинската помощ, са казани от Европейската комисия. Но пак повтарям, тези хора, когато преговаряха, ние нямаме информация какво са договорили. И в момента всички работещи земеделски хора за това се надигат и тази вълна и всички се събираме. Животновъди, зеленчукопроизводители, зърнопроизводители. Аз не знам какво са се договаряли, как са се договаряли и как тези мижеви троги, които договориха в момента, по какъв начин ще стигнат до реално работещите хора. Добре, понеже времето ни изтича, само кажете на финала, ако не се разберете с държавата, какво следва след датата 13-ти? Ще гледаме ли в България такива кадри, като тези, които гледахме примерно в Германия или в Франция, с блокади и по магистрали, с затворени пътища, с блокада на държавата? Ние се опитахме вчера да дадем всичко от себе си. Успяхме да говорим, министър Вътев ни покани. Казахме му, че единственият вариант, за да не се стигне до това нещо, което е Европейския съюз, той да си подаде отправката, защото му дадахме съвет. Ние виждаме ситуацията, той направи много грешки, не може да се справя с ситуацията и за това. Може би, наистина, виждаме какво се случва в цяла Европа. Ние трябва да предприемем. Да, може би ще се стигне до такива блокади национални от всички работещи хора в България. Добре, ще държим връзка. Много ви благодарим за този разговор. Наблюдаваме днес от 10 часа какво ще стане на другите точки, за които са обявени. Благодарим ви. Протест.